Здравейте. Моля да посрещнете с аплодисменти следващия лектор, Георги Събев. Той е дългогодишен програмист, който разработва облачни решения за SAP. И днес ще ни говори за нещо, което много девелопери използват в практиката, а именно Linux контейнерите и по-конкретно как да си ги направим. Така, здравейте и от мен. Много тежко представяне. Много ви благодаря, че сте тук първо в неделя следобед. Това е доста пълна зала и изобщо не съм очаквал такава посещаемост. Така че ви благодаря, че сте тук. Благодаря ви, че сте гласували за тази лекция. Това означава, че темата ви е интересна. Ще се постарая да оправдая очакванията. Днес лекцията ще бъде наситена с технически проблеми. Това е стандартно за компютър, така че не се притеснявайте, всичко ще бъде наред. Да започваме. Лекцията се казва «Направи си сам Linux контейнер». Вече ме представиха. На снимката вероятно изглеждам като някой, който се занимава с контрабанда и въоръжен грабеж. Това не е вярно. Това са лъжи. Ще си говорим за Linux контейнери. Защо използваме Linux контейнери, какви проблеми решават те. След това ще си поговорим малко какво представлява един Linux контейнер и как работи. И накрая, в основната част, ще отидем в терминала и ще опитаме да си направим сами един контейнер, без да използваме Docker, с образователна цел, за да разберем най-добре как работи и какво представлява. Защо използваме Linux контейнери? Ще се опитам да адресирам този въпрос с една кратка история. Това е Байван. Байван живее в едно малко китно селце в Родопите. Той изглежда по този начин. Както знаете, живота в планината е труден. Обаче хората там са задружни и заедно се справят с проблемите. Всеки в селото на Байван произвежда някакви неща. Байван произвежда сирене и кашкавал. Съседката Гинка има кокошки, произвежда яйца. А Бай Манол на другия край на селото вари страшна домашна ракия. И когато някой си няма нещо, другите му помагат, хората си дават на вересия, правят си бартер и така се справят с тежкия живот в планински условия. Един ден обаче Бай Ван разбира, че в София разни хора са се побъркали на тема био и органик и много биха искали да дадат много пари за продукция като неговата, за истински, селски, сирени кашкавал, млечни продукти. И Бай Ван, понеже е предприемчив човек, започва да търгува с столичани и бизнесът му тръгва доста добре. Той постепенно увеличава количеството, разраства бизнеса си. Той в един момент върви толкова добре, че Бай Ван решава да отвори магазин в София и се премества под наем в един такъв блок. Сигурно сте виждали. Бай Ван заживява модерно, прекарва си кабел на интернет, печели добре, обаче има и някои проблеми в новата среда. Какви са тези проблеми? Хората са по-различни в града. Те не си помагат като на село, точно напротив. Тъпчат се, мачкат се, не си плащат таксите на входа, дигат шум и не оставят Бай Ван да спи, той е възрастен човек. Също така, за разлика от село, където той никога не си е заключвал вратата, защото село всички се познават, тук в блока нещата стоят по друг начин. Сигурността е много по-ниско ниво. Преди 2-3 седмици са разбили съседния вход, Бай Ван се страхува. На Бай Ван му трябва по-добра изолация и по-добра сигурност. И защо ви разказвам тази абсурдна история? Защото нашия софтуер в съвременния свят е изправен пред същите проблеми и има същите нужди. Софтуера ни има нужда от по-добра изолация и по-добра сигурност, когато искаме да го качим от премисата в клауда или дори когато искаме да го качим от деф машината си в продуктивна система. Темата за изолацията и сигурността е много стара тема в света на компютрите. От поне 50 години хората измислят нови и нови начини да решат тези проблеми. Накратко, в началото хората, когато са искали да пускат много приложения на един сървър, те са използвали изолация на ниво операционна система и потребителите в нея. Тоест, всяко приложение работи с различен потребител, те са сравнително изолирани и това е работило доста време, но не е било достатъчно сигурно. И затова в даден момент хората са измислили виртуалните машини. Те дават много по-добра изолация и много по-добра сигурност, обаче пък са малко тежки и скъпи, изискват много ресурси, стартират бавно и не е практично. Хората са убедили, че не е супер практично всяко едно малко приложение да вдига цяла виртуална машина. И точно тук идват на помощ контейнерите. Това, което контейнерите се опитват да ни дадат, проблема, който те се опитват да решат, е да може ефтино и ефективно
да пуснем приложението си в негостоприемна сървър среда, без да компрометираме сигурността. Как постигаме този проблем? Ще разглеждаме в останалата част от лекцията. Затова да си зададем въпроса, контейнер, що е то? Какво представлява контейнера? Колко от вас са работили с контейнери, в частност Docker, да вдигнете ръце? Точно така, супер много хора. Най-вероятно всички вие имате някаква идея в главата си, какво представлява един контейнер. Има много начини да мислим за контейнери. Начин за споделяне на ресурси, лека виртуална машина, аналогията, тук, която виждаме на картинката с шипинг контейнерите, които се използват в корабите. Това са все полезни абстракции, метафори, които ни помагат да разсъждаваме, да мислим в термините на контейнери. Но вместо да ви дам някаква друга дефиниция, сега ще се опитам да отида в терминала, където ще изпуснем един Docker контейнер и ще го разгледаме отвътре и отвън, за да видим какво всъщност е той, как е имплементиран, как работи отдолу. Така, излизаме от това view. Надяваме се, стискаме палци, да. Добре, надявам се, че се вижда. Виждате ли от мен лявата ваша част на терминала? Или да приклякам. Тук имам един Ubuntu host, Ubuntu Xenial, където имам инсталиран Docker и ще пусна един контейнер с команда docker run. Ще пусна команда bin sh вътре в контейнера, за да получа shell към този контейнер и да мога да го разгледам отвътре. Я да видим нещо, Docker май се омазал. Не. Най-вероятно съм объркал името на имиджа. BusyBox. BusyBox е един много малък имидж, който ще използваме днес за цялата демонстрация. Добре, ето ни в контейнера. Ще изчистя екран, за да се вижда по-добре. Тук сме в контейнера. Нека да изпълним няколко команди в контейнера и на хоста и да сравним какво се случва. В ляво виждаме контейнера, в дясно шела, който пише хост, е самата машина, където работи докера. Първо, ако изпълним who am I команда, виждаме, че в контейнера работим като потребител root. Вдясно сме потребител Vagrant, т.е. виждаме различен потребител. Ако разлистим root файловата система, т.е. ls наклонена черта, корена на файловата система, вляво виждаме някакви директории, това е root файловата система или имиджа на BusyBox-а. Вдясно виждаме имиджа на Ubuntu-то, тук съм направил един файл I'm host, за да се лечи кога сме на хоста. Т.е. ние виждаме различен имидж. И това изглежда много подобно на виртуалните машини, всички сме работили с тях, изглежда по същия начин, ако разлистим процесите на хоста, това са много процеси с големи пидове в контейнера, виждаме много по-малки числа и много по-малко процеси като цяло. Т.е. изглежда сякаш контейнера в ляво и хоста в дясно са абсолютно различни виртуални машини. Обаче дали това е така? Какво става, ако пуснем някакъв процес, който работи дълго време в контейнера? Това може да е някакъв сървър, но за целта на тази демонстрация един sleep е достатъчно добър, един дълъг sleep. Нека сега да увеличим прозореца в хоста и да разлистим цялото дърво на процесите. Тук горе, сега ще отидем там, се вижда. Ето. Тук виждаме нашия sleep. Излиза, че процесите, които пускаме в контейнера, се виждат на хоста. Тоест, това не е виртуална машина, просто изглежда, че сме пуснали още един процес на хоста. Виждаме, че този sleep има родител bin sh, това не е shell-а, който пуснахме. И виждаме, че още по-нагоре тези процеси имат родители, някакви процеси, които се казват нещо с Docker. Тоест, излиза, че Docker-а просто пуска един процес на машината и по някакъв начин прави така, че този процес да е изолиран и да вижда собствен имидж, да вижда собствени процеси, собствени потребители и така нататък. И това е точно дава отговор на въпроса какво представляват контейнерите в технически термин. В крайна сметка излиза, че контейнера не е нищо повече от един процес на хоста, който работи в изолация и има ограничени права. Не може да убива процеси на хоста, ако се опитаме да рестартираме, това не ви го показах, нямаше да стане.
Тоест имаме процес в изолация с ограничени права. Добре, това е нашата дефиниция, техническа дефиниция за контейнер. Нека да обърнем малко внимание на от какво е съставен един контейнер. Какви са съставните му части. Много е важно, когато си говорим за устройството на контейнерите и как те работят, да уточним, че контейнерите всъщност не съществуват. Как така не съществуват? Ние нали току-що си направихме един контейнер с Docker и той си беше съвсем като истински. Ами не съществуват в смисъл, че в Linux ядрото контейнерът не е обект, не е native обект, не е first class обект. Тоест няма команда, която да изпълним тази команда и семантиката да я направим контейнер с този имидж. Затова ползваме Docker или някакъв друг софтуер. Rocket, Ajax, има много такива. И това, което тези софтуери правят, е, че те управляват примитиви на по-ниско ниво, които в най-общи линии са Linux namespace и Linux control групи. И тези примитиви правят възможно да пуснем един процес, но да го изолираме от останалите процеси на хоста. За тези неща ще си говорим малко повече днес. Какво представляват Linux namespaces? Най-общо казано, един Linux namespace изолира един аспект на процеса. Примерно, това може да е имиджа, който той вижда, или процесите, които той вижда, или потребителите. За всеки отделен аспект има отделен примитив, отделен namespace примитив, с който изолираме този аспект на процеса. И реално namespace дава нов поглед на процеса върху операционната система, върху която той върви, което е изолацията, и също така съдържа всички промени. И когато контейнера излезе, промените изчезват. Всеки процес, когато примерно се логна в моето Ubuntu като юзер Vagrant, shell процеса, който върви, той работи в namespace от всеки един вид. Нищо, че не е контейнер, направен с Docker. В Linux ядрото е заложено всеки процес да има една брой namespace-а. Какви са основните видове namespace-ове? Имаме mount namespace, който ни дава възможност да виждаме собствен имидж или root файлова система. Bit namespace, който ни дава нов изглед върху процесите, виждаме малко процеси с малки номерца, изобщо изолирани процеси. И потребителския user namespace, който ни дава възможност да направим така, че контейнера вътрешно да си мисля, че е root, обаче всъщност на хоста да работи с непривилегирован потребител. И две думи за жизнения цикъл на един namespace. Namespace-те са обвързани с процес. Тоест, ние създаваме namespace, когато пуснем някакъв процес. Той се създава с командата unshare и той живее, докато процеса, който го реферира, не излезе. Или може да са много процеси. Когато последният процес, който реферира един namespace, приключи, namespace се освобождава и всички промени, които сме направили вътре, изчезват. Контрол групите. Днеска няма да си говорим за контрол групи, не защото не ми зарежда слайда, а защото не мисля, че това е важно, за да разберем механиката, как работят контейнерите. Контрол групите са доста критична част от изолацията. Те ни дават възможност, например, да ограничим паметта, която може да ползва един контейнер, един процес в изолация, или да ограничим процесорното време, но те не са толкова интересни, не са толкова видими, пък се обясняват сложно и затова днеска ще се ограничим до namespace. Те са много по-видими аспекти. Еми да го направим този контейнер. За демонстрацията, която предстои, няма да използваме Docker, няма да ни трябва познаване на програмни езици, няма да пишем код на C или на Go или на каквото и да е. Няма да използваме магия. Може да изглежда малко като магия от време на време, но това е самото естество на Linux и тези неща се свиква, така че трябва да им дадете шанс. Ще ни трябва сравнително съвременна Linux дистрибуция. Kernel версия на 3.6 върши работа, защото там са имплементирани тези namespace-ове, които ще използваме. Ще ни трябва rootfs. Това е, може да си мислите за Docker image, само че ние няма да го теглим от Docker Hub-а, няма да има слоеве и всички тези неща. Ще бъде просто папка, която имаме на операционната система. Аз използвам един busy box, който съм си компилирал на машината. И цялата демонстрация ще бъде на Bash. Отново, опит за преминаване в терминала. Така, добре. Тук имам един друг таб, където имам същата версия на Ubuntu, само че този път нямам инсталиран Docker. И тук ще си поиграем малко с процеси и изолация. Ами нека да създадем един процес, защото контейнер е процес в изолация. Както казахме,
или не казахме всъщност, процес, нов namespace създава с команда unshare. И тази команда приема множество флагове, по един флаг за всеки namespace, който искаме да направим. Нека да започнем с mount namespace. Този namespace, който ни дава възможност да виждаме собствена root файлова система. unshare-m и след това много подобно на Docker трябва да подадем някаква команда, някакъв процес, който да се изпълни в новия namespace. И ние отново си подаваме shell процес. Пускаме това нещо и то гърми, защото ни казва operation not permitted. За да създадем нов mount namespace, ние трябва да сме root на хоста, затова повтаряме с sudo. И ето ни вътре, в нашия контейнер. Ако се огледаме, примерно разлистим root файловата система, виждаме I'm host, виждаме root файловата система на хоста. Това е странно, защо това е така? Ние действително създадохме нов mount namespace, който дава нов изглед на процеса, но всъщност той дава нов изглед върху файловите системи, които са монтирани на хоста. Знаем, в Linux имаме задължително една root файлова система, която е монтирана на наклонена черта. Също така обаче можем да монтираме най-различни допълнителни файлови системи на произволен път в този хост. Можем да листнем цялата mount таблица с командата mount без аргументи. Тук виждаме много информация. Това са всеки един ред е файлова система, която е монтирана. Ако ги преброим, виждаме, че имаме 30 монтирани файлови системи в ляво, а на хоста, ако направим същата операция, отново 30 файлови системи. Когато направим нов mount namespace, той в общи линии клонира текущия namespace в хоста. И ние все още не сме го променили, и затова не виждаме никаква разлика. Как да го променим? За да го променим, трябва да монтираме нова файлова система. И тя естествено ще бъде BusyBox файловата система, която искаме да бъде новия имидж на контейнера. За целта, нека да видим в коя директория, точно така, тук имаме една папка rootfs, където съм сложил структурата, файловата структура на BusyBox. За да монтирам папка, понеже това не е някаква флашка CD-ROM, няма устройство, което е асоциирано с тази файлова система, използвам bind mount. Bind mount означава монтирай тази папка като файлова система. Ако монтирам mount-bind, първият аргумент rootfs, това е източника или откъде да вземе съдържанието, което да монтира, това е папката rootfs. Вторият аргумент, къде на файловата система, може ли да клиърне? Може да клиърне. Та монтираме с mount минус минус bind. Първи аргумент, както казахме, източника. Това по принцип е устройството, но за bind mount това е папка, която да монтираме. Втори аргумент, може да е произволен път, къде искаме да монтираме тази файлова система. Мога да подам какъвто си искам валиден път на хоста, но аз за удобство си го монтирам на място, т.е. отново върху същия път, който е temp-test rootfs. След като монтирам новата файлова система, ако изпълня команда, първо ако преброим маунтовете на хоста, виждаме, че те вече са 31, докато в контейнера, извинявайте, вече са 31 маунтовете, докато в хоста те продължават да бъдат 30, т.е. ето вече виждаме, че те имат различен изглед върху файловите системи. Обаче не е достатъчно просто да монтираме BusyBox-а, защото ако сега разлистя корена и виждам пак I'm host, все още наклонена черта все още сочи към имиджа или към root файловата система на Ubuntu-то, което е виртуалната ми машина. За да го сменя, има една команда pivot root. Тази команда приема два аргумента. Първият аргумент е път, където е монтирана новата файлова система или rootfs в моя случай. Вторият аргумент трябва да бъде под директория на тази директория. Каква е семантиката на втория аргумент? Идеята е, може би по-добре ще се види като го направим, идеята е, че сега, ако отидем в наклонена черта, там трябва да виждаме вече новата файлова система на BusyBox, както в Docker контейнера. Защо беше втория аргумент rootfs-old? Ами pivot root е така имплементиран, че върху втория си аргумент той монтира предишната root файлова система, ако ни трябва за нещо. Обикновено ние unmountваме, защото не искаме да виждаме хост. И ето как, използвайки mount namespace, успяхме да направим нещо много подобно на Docker контейнера, с който започнахме.
Но естествено не съвсем същото. Какво ще стане, ако вдясно на хоста пусна някакъв процес? Отново един слип. Пускам го в фонов режим, за да му видя PID-а 9153, след което го издърпам обратно отпред. Нека да опитаме да убием този PID от контейнера вляво. 9153. Еми, убихме го. И това не е хубаво, защото това означава, че приложението, ако някой хакне това приложение, може да убива процеса на хоста. Тоест, нашия контейнер не е съвсем контейнер, не е съвсем изолиран все още. Естествено, това е така, защото ние използвахме само един от всички видове namespace-ове или mount namespace. За да оправим това и за да изолираме по-добре контейнера, трябва да въведем следващия namespace, PID namespace-а. За това добавяме нов флаг в unshare командата, -p. Само, че PID namespace е малко по-особен, ако го пусна по този начин, това, което ще стане е, че bin-sha процесът ми ще върви в хост PID namespace, т.е. ще вижда същите процеси като хоста и едва когато пусна дете на този bin-sha процес, едва това дете ще бъде първия процес, новия PID namespace и има една друга опция, -f, която кара unshare да форкне ново дете, за да може да направи така, че bin-sha да е първия процес в новия PID namespace. Ако пуснем този unshare и разлистим процесите, виждаме, че продължаваме да виждаме същите процеси като хоста. Го обърках. Защо това е така? Ами подобно на mount namespace не е достатъчно просто да създадем PID namespace. Трябва да направим нещо повече. Какво трябва да направим? Първо трябва да ви обясня малко как, за тези от вас, които не знаят, как работи PS командата. Командата PS използва процес таблицата на Linux, която е една специална файлова система и тя е монтирана на хоста на път наклонена proc. Тя се казва procfs. Ако листнем тази директория, виждаме, че в нея има много директории с някакви цифрички. Това са всъщност пидовете, които работят на хоста и в тази файлова система има метаинформация за всеки процес на хоста. И командата PS чете точно тази директория. Защо в ляво, в контейнера, продължаваме да виждаме същите процеси като на хоста? Ми много просто, защото ние все още виждаме root файловата система на Ubuntu и съответно наклонена proc сочи към процес таблицата на хоста, а не на контейнера. Нека да направим това, което направихме преди малко. И да сменим имиджа. Да минем към Ubuntu, към BusyBox. Монтираме, правим pivot root към rootfs. Така. И ако изпълним сега PS, празен списък. Това не е нормално по принцип, защото ако изпълня PS на хоста, винаги трябва да видя поне PS процеса и някакъв shell. Защо не виждам нищо в ляво в контейнера? Ами това е така, защото в новата файлова система, към която превключихме, proc е празна директория. В нея няма нищо. И ако изпълним mount point командата върху наклонена proc, виждаме, че proc даже не е mount point, т.е. там няма монтирана файлова система. Това е така, защото когато направим нов PID namespace, ние получаваме нов procfs, получаваме нова файлова система, но тя не е монтирана. Как трябва да я монтираме? Монтираме я с mount командата и понеже тя е логическа, тя е специална файлова система, трябва да подадем тип proc. И тя не е свързана с никакво устройство. Procfs не се пази върху диска, тя е логическа файлова система, която се пази в паметта, малко като tempfs. И затова първия всъщност аргумент, вместо да е някакво устройство, е NAN, защото няма асоциирано устройство. И последния, втория аргумент е пътя, където искам да монтирам този procfs. Отново мога да го монтирам където си искам, обаче е най-добре, ако го монтираме на стандартното място, на наклонена proc, защото PS го чете оттам. Затова монтираме върху наклонена proc. Какво става, ако покажем сега пак процесите? Ето вече виждаме, че получаваме различни процеси от тези на хоста. Те са с по-малки пидове и не са всички тези процеси, които виждаме в дясно.
Ами супер, вече контейнерът прилича доста повече на това, което направихме с Docker в началото. Само че, естествено, има още много проблеми, като един от тях е, че ако пуснем отново един sleep в ляво в контейнера, и се опитаме да листнем с цялото дърво в дясно. Така не се вижда. Ето го нашия sleep процес. Той работи като root в хоста. В момента сме в хоста, разлистваме процесите, sleep-а работи като root. Той е в контейнера, той е изолиран, но въпреки това е root. И това не е добра практика в Linux света, защото ако някой хакне приложението в контейнера, факта, че самия контейнер работи като root, не е безопасен. Все пак има дупки в тези изолации. Някой може да излезе от контейнера и да направи операции като root на хоста. Затова по-добре би било, ако контейнера ни работи като непривилегирован юзер. Как се прави това? За целта използваме и последния namespace, който искам да ви покажа днес, а именно user namespace. Изчистваме. Малко се чувствам като водещ на готварско предаване в момента. Така. И как да направим нов потребителски namespace? Ами, естествено, добавяме просто още един флаг, главно U, минус главно U, но трябва да изтрим sudo, думичката sudo пред командата, защото ако пусна sudo unshare, това означава, че контейнерът ми ще върви като root. Това е точно това, което искам да избегна. Не беше възможно да направим unshare минус M, примерно, като non-root, но ако добавим опцията минус U, това е позволено, защото всички namespace-ове са в контекст на нов user namespace. Тоест ние имаме нов поглед върху потребителите. Това са различни потребители и другите namespace-ове са някакси подчинени на user namespace. Ако изпълним тази команда, ето ни в контейнера, нека да направим примерно who am I, да видим какво показва, nobody, никой. Защо е така? Ами отново, user namespace-а се създаде, но той не е инициализиран. Новите user ID-та, които са в новия потребителски namespace, те не са по никакъв начин мапнати, няма никакво съответствие между тях и тези на хоста. На хоста сме си Vagrant. Как да направим така, че да накараме контейнера вътре да си мисли, че е root, а отвънка да се вижда като Vagrant? Как да направим съответствие между ID-тата в контейнера и извън контейнера? За целта на помощ основно идва procfs, файловата система, където стоят метаинформацията за процесите. Нека да видим процесите на хоста. Не така. Ето го нашия shell, който работи под unshare. Той работи като vagrant, не като root този път. Процес ID-то му е 9183. Нека да видим какво пише за този процес. По-точно под proc 9183 UID map. Това е специален файл в procfs, където се задават съответствията между потребителите в контейнера и извън него. Файлът е празен и това е причината в ляво да виждаме who am I nobody, защото не сме направили съответствие. Как се прави това съответствие? Ами трябва да напишем в този файл един string в определен формат, като форматът е следния. Трябва да напишем три числа. Първото число е ID на потребител в контейнера. В нашия случай root. Не е задължително да е root, но за нашите цели използваме 0 или ID-то на root. Второто число е ID на потребител извън контейнера или на хоста, или още по-точно казано в родителския потребителски namespace. Аз написвам 1000, това е ID-то на vagrant юзера. И третото число е размера на мапинга, размера на това съответствие. Аз пиша единица, ако напиша двойка, това означава, че мапвам 0 към 1000, 1 към 1001, разбирате какъв е формата. Но за целите на тази демонстрация дължина единица е достатъчна. Какво става като напишем това? Who am I? Root. Ето вече контейнера си мисли, че работи като потребител root, а отново, ако отидем в хоста и покажем процесите, виждаме, че
крайна сметка на хоста той е Vagrant. Тоест дори някой да хакне това приложение, дори някой да успее да се докопа до контейнера, той дори да излезе от контейнера, той ще бъде потребител Vagrant, който няма особено много привилегии. Всъщност Vagrant е в судора с групата на тази машина, но схващате идеята. Обикновено няма да даде мапинг към потребител, който е в судора си. Така, това е горе-долу всичко, което исках да ви покажа за днес. Малко обобщение. Трябва да си пусна слайдовете. Малко обобщение, ето ги всички команди още веднъж, които изпълнихме. Как създаваме контейнер без Docker? Създаваме една купчина namespace с командата unshare. Ние създадохме mount namespace, pid namespace и user namespace. След това трябваше да зададем съответствие между потребителите в контейнера и тези в хоста. Затова написахме този мапинг, който съпоставя root в хоста към 1000 или vagrant извън контейнера. Root в контейнера и vagrant извън контейнера. След това отвътре монтирахме нова файлова система в новия mount namespace. Тя не се вижда на хоста, само в контейнера. След което направихме pivot root, което прави така, че наклонена черта или корена на файловата система да сочи към новия имидж, новата root файлова система. И накрая монтирахме новия procfs, който ни е предоставен от кърнела, защото сме направили unshare-p. Монтирахме го на стандартното място, наклонена на proc, за да може PS вече да ни показва новите процеси. Това естествено не са всички нива на изолация. Docker контейнера, който видяхме в началото, прави много повече, защото има много повече namespace-ове, които кърнела дефинира. Само че тези бяха според мен най-интересни и най-добре илюстрират какво се случва. Както виждате, накрая горе-долу успяхме да направим същите експерименти с нашия контейнер. Същото нещо в картинки. Unshare пуска процес и създава някаква изолация, примерно Mount Namespace. И сега вече имаме кутия с една стена. Обаче все пак ние може да излезем от това нещо. Това не е до край изолирано. Затова ние добавихме още изолация и още изолация, докато го запечатаме напълно. И след това може да си монтираме някаква файлова система, да направим pivot root и получаваме контейнера. Какво научихме? Контейнерите не съществуват. Вместо това имаме примитиви, които ядрото ни дава директно от Linux, няма нужда да инсталираме нищо допълнително. Те са като блокчета Lego в известен смисъл. Както видяхте, ние можем да си играем както си искаме с тях и можем да изолираме процеса толкова колкото ни е нужно. Не е необходимо да използваме всички от тях. Docker е един конкретен Lego комплект, има и други, Rocket, LXC. Docker е много хубав и много адекватен инструмент, който използва по-голямата част от тези нива на изолация и също така дава ни много лесен модел и го прави много лесно да работим с контейнерите без да знаем всички тези неща. И все пак е полезно за нас, когато работим с контейнери, да разбираме какво представляват всъщност те зад кулисите, за да можем по-адекватно да използваме технологията. Това е в общи линии всичко от мен за днес. Затова благодаря ви за вниманието и имате ли някакви въпроси? Ако някой има въпроси, нека вдигне ръка. Добре. Да, в куба се говори. Той има вграден микрофон. Да. Това е контейнер с микрофон. Нещо такова, да. Добра абстракция. Доста сложни са командите след влизането в Docker и веднага ми идва на ум въпроса, запазва ли се историята на командите и къде. Значи правим един контейнер, нещо не става, излизаме, веднага създаваме друг. Командите от предишния контейнер, къде се съхраняват? Ще имаме ли история на командите? Да, стандартно всички тези команди ги изпълняваме в стандартен shell, т.е. имаме си история в shell. Ако искаме да видим с какви аргументи сме работили преди малко, стрелка нагоре. Да не се създадат в друга история, в друг файл на историята, в някакъв тези... Не, всичко е на хоста, ние в крайна сметка... Имате предвид командите, които са вътре в контейнера. Командите, които сме подали след като сме влезли в контейнера. Те най-вероятно са в друга история, защото... Лошо. Това е... това всъщност не е толкова лошо, защото реално ние никога не правим контейнери по този начин в реалния свят. Това беше просто направи се сам. Искаме да го пипнем, да го видим как работи. Най-вероятно има начин да направим така, че историята се запази.
И дайте пример за приложение, което ще работи в този контейнер. Само при разработката или нещо в... По-скоро точно не при разработката, ами когато отидем в продуктивна система, там е просто по-евтино, отколкото да пуснем цяла виртуална машина. Ако си пуснем една виртуална машина и пуснем много приложения вътре, това е по-евтино и по-изгодно. Обаче, ако просто ги пуснем в виртуалната машина, те ще си пречат. Примерно ще използват ресурсите взаимно и няма да работят добре. И затова е добре да ги изолираме в контейнери, като всяко от тях може да носи собствен имидж с неговите зависимости, за да е по-преносимо. Също така с тези контрол групи, за които не си говорихме днес, можем да направим така, че определено приложение да не може да направи denial of service на хоста, като не може да използва цялата памет и други такива полезни неща. Окей, още някой въпрос? Кой е любимият ви? Кой е любимият ви контейнер рънтайм и защо? Любимият ми контейнер? Рънтайм. В смисъл лего комплект. Любимият ми контейнер рънтайм. Ами това е малко труден въпрос. Много зависи какво искаме да направим. Примерно, ако съм програмист и искам просто да си пускам тестовете в контейнер, най-вероятно бих избрал Docker, защото е най-лесно. Обаче, примерно, ако съм cloud платформа, която иска да си пуска приложенията в контейнера, най-вероятно не бих избрал Docker, защото Docker дава инструменти, които са ориентирани към хората, прави го много лесно за хората и всъщност това, което ми трябва като платформа, най-вероятно е някакво по-API на ниско ниво, за да не се налага да формирам тези команди и да ги пускам в шела. Най-вероятно бих искал някакъв демон, по който мога по сокет, по REST или нещо такова да му кажа, направи ми контейнер. Всъщност аз работя в един проект, който е с отворен код, който прави точно това. И затова трудно е наистина любимия или лего комплект, зависи от това на какво искате да си играете в общи линии. Docker, между другото, вече е модулен проект и контейнер D проекта е нещо, което Docker изкараха отделно в отворена фундация и това е един демон, който дава възможност на проекти като нашия да вдигне собствен контейнер runtime, без да използва user experience на Docker, командата Docker, а просто да използва малкия runtime, който Docker ползва. Добре, още някой доброволец, имаме достатъчно време. Окей, отзад. Кой ти превари? Един практичен въпрос. Как се конфигурира нетворкинг? Ами, трудно. Това е до някъде и причината да не ви го покажа. Има Net Namespace, в който може да си направим двойка виртуален Ethernet устройство. Едната половина двойката е в хоста, другата половина е в контейнера. То е подобно на най-обикновен интерфейс. Само ще е логически интерфейс, те са двойка, нещо като пайп от контейнера, отвън на хоста. И в общи линии нещо такова е. След това има много различни начини. Правили сме го с IP Tables, което си е стандартният фаерволинг на Linux. Но аз самия не съм много вещ с мрежи, така че не мога в момента да ви направя, да речем, демонстрация. Отговорът е трудно, но възможно. С namespace. Окей, имаш още някой желещ? Да. Това Pivot Root, как го сравнява с Cheroot? В смисъл, много прилича. Да, точно така. Аз даже дълго време се чудих дали да не ползвам Cheroot, защото Pivot Root ползва тия два аргумента, е много гадно за обясняване. Cheroot е стария syscall, който това, което прави е, че той кара наклонена черта да сочи вече към друга папка на хоста. Обаче в Cheroot няма изискване тая папка да е mount, може да е просто папка, където искаме да си пуснем сървъра или там каквото било. Докато Pivot Root има изискване, че това към което свичва трябва да бъде нова файлова система и се води по-сигурно, защото можем да демонтираме старата и вече сме в новата файлова система. А не е ли проблем, че правиш Pivot Root mount point-а и после в този mount point имаш стария mount point, който беше slash old? Ами... Няма ли... Да. Какво ти пречи да си ценал да ревърснеш това действие? Ами обикновено го анмаунтваш този.
този old след това го анмаунтваш. Да, след това го анмаунтваш обикновено. Аз не знам точно защо pivot root, това се казва pivot, защото той ги пивотира по някакъв начин. Предполагам, това е ако ти трябва някаква информация от хоста, докато още си изграждаш контейнера отвътре и след това можеш да го демонтираш, за да не се вижда, защото това е дупка. В момента модерните контейнер рънтайми просто го демонтират веднага и след това с някакъв пайп от процеса, който ги е пуснал, се комуникират за примерно какво трябва да свършат отвътре като изолация. Окей, още някой? Или няма повече? Добре. Много ми е интересно явно на контейнерите. Благодаря за лекцията, първо. И второ, може би малко те въпрос, но кои са най-честите бугове, които могат да се случат? Кое най-често могат да се скапе, може така да кажа, в един или с контейнер? Ами, не съм сигурен точно в какъв контекст. Питаш по принцип някакъв много голям проблем на контейнерите, че са доста по-млади от, например, виртуалните машини като инструмент за виртуализация, има доста дупки, доста CV-те излизат, някакви хакери успяват да измислят начин да заобиколят, да заобиколят тези изолации. Това е наистина кофти. Човек трябва да се опитва да се защитава от тези неща. Обикновено става с kernel update. Да. Мерси. Благодаря от мен. Все още има време, така че... Добре. Се просходя днеска явно. Кой е на ръка? Добре. А това може ли контролираш извън контейнера, защото малко е странно от самия контейнер да си правиш всичките namespace-и? Ами, някои неща... От хоста имаш ли как да влияеш върху namespace-ите по този начин? Да влияеш върху namespace-ите? Да, ти пускаш даден процес в даден namespace, примерно само за mount namespace-а и после почнеш да го модифицираш, докато стигнеш до това, което искаш. Идеята ми е дали има това как отвън да го направиш, извън този процес, през ноше. Не докато върви процеса, а... Ами, по-скоро няма да създадеш изолираната среда извън процеса, а не през процеса. Ами, няма как, защото... Тук е малко corner case с този shell. Namespace, ами сега ще се опитам да ти отговоря. Мисля, че разбрах въпроса. Няма как, защото namespace е свързан много с life cycle на процеса. Тоест, ти няма как да създадеш namespace без процеса. Затова ти пускаш този shell. Това е малко такъв corner case наистина. В действителност се пуска един процес, примерно как го правят Docker runtime, те пускат един процес, който по един pipe си получава конфигурацията и пак го прави отвътре. Защо трябва отвътре? Точно примерът с mount namespace е адекватен, защото ти трябва да си в този mount space, за да можеш да монтираш нещо в него. Хоста не вижда тези маунтове. И няма как. И това, което прави Docker, да речем, е те... след като аншернат mount namespace, след като монтират rootfs и всичко, те правят exec на потребителския процес след това. Тоест, bin-shut-o в случая се едно се превръща в юзерския процес, обаче след като вече е затворил всички дупчици. Окей, все още има време за поне един последен въпрос. Но сякаш няма желаящи. Ами добре, в такъв случай сякаш ще получим много хубава лекция и дискусия след това. Така че, още веднъж аплодисменти за Георги Събев. Благодаря.